Слава да бъде на Господа! Благодарим на Бога, че и тази вечер ние можем да разгледаме това, което Библията нарича духовни възрасти. Благодарим на Бога, че тази поредица ще помогне на хора да осъзнаят в коя духовна възраст са. Ще може да помогне на хора да осъзнаят какви са нещата, които трябва да правят, за да се издигнат в другата духовна възраст. Тази вечер може това да ви покажа. Благодарим на Бога, че ние стигнахме до тази възраст младежи и аз преди да почна да говоря конкретно за тази вечер, това е втората вечер, в която ще говоря за възрастта младежи, и който има така нещо, записвайте си, отбелязвайте си, гледайте си в вашите библии, дори в телефона да е библията ти, защото са важни нещата. Ще ви кажа как Святия Дух ми го показва, за да ви го покажа и на вас. Последно говорих за възрастта младеж и на другия ден, когато трябваше да правим този канал, бях с един брат и точно тогава ми звънна телефона и ме търси един пастор от друго място. Обаче аз му казах, в момента съм с един брат, по-късно ще ти звънна. И като говорех така с този брат, мина време, ние бяхме тук в църквата, заключих, тръгнахме така, аз забравях да звънна на този пастор, който ми се обади. Обаче вкъщи, като легнах така в кухнята на диванчето и се сетих, трябва да му звънна. Аз забравях да му звънна. Сега ще му звънна. И точно в този момент моята съпруга каза, ще отиш ли да ми вземеш един слънчоглед от магазина? Към добре, ще отида. И тръгнах по пътя, където от нашия блок до магазина, аз набирам този брат да го чуя и да му кажа, че трябваше да му се обадя. На момента направо забравях, да. И в момента, в който аз го набирам и той дига, той не почва разговор с мен, но той пък е започнал служба. Вечерта имат служба, само че пък аз не знам. И той остава, така телефона, той не знае въобще ние за какво говорим и какво споделяме тук, на каква тема сме. Той остава своя телефон така и започва да говори на неговите хора Божието Слово. И казва им този стих: как ще очисти младежът пътя си? И аз като чух думичката младежа и се опулих още повече. Защото първо аз не водя разговор с него, второ вечерта говорих за младежите и трето по свръхестествен начин, това е знамение, Господ ми дава да чуя той за какво говори. Той пък въобще не знае, че аз говоря за възрастта младежи. Да? И точно този стих, който миналия път мислех да го споделям, но не стана миналия път да го споделя, мислех го за този път, за втората проповед за възрастта младежи. Казах ви, няма да е за една проповед тази възраст. 2-3 проповеди ще има за възрастта младежи, защото ще видите, има неща, които са такива, открояват са неща, които трябва да се отбележат и да се кажат думи по тях. И той казва от Псалом 119 този стих: как ще очисти младежът пътя си, като му дава внимание според Твоето Слово. И той почва да им говори на тези хора, неговите, за този стих. Обаче той не знае, че аз този стих ще да го говоря на вас. И в един момент той се усети и хоп, прекъсна връзката. Спря нашия разговор. И аз казах: Боже, благодаря ти. Ти ме включи с него, само за да ми покажеш, че вървим в правилна посока. Святия Дух знае, че ние говорим тук за младежите и там, а също той говори за младежите
И той дава такъв стих, който аз щеше да го давам на вас. И който ще ви го дам днес. И това е много насърчително, защото когато разберете, че Бог е за това нещо, тогава още повече и с още по-голямо така сърце влизаме в това, което Бог прави. Амин. Тоест в Божието Слово, защото казахме от цялото богослужение най-важно е Божието Слово. Всичко друго е подготовка за Божието Слово. И сега вижте, този стих се намира в най-дългия псалом, 119 псалом, в 9 стих. Тук в моята Библия е с удебелено черно този въпрос. Как ще очисти младежът пътя си? Явно има нужда младежа да очисти пътя си. Явно пред младежа има много неща, които трябва да се очистят, за да може този младеж да мине по една права пътека. Представете си, че има една улица, една пътека и ти оттам трябва да минеш за някакво място и те ти казват, това е пътя, обаче отляво и отдясно някакви драки, така, както и по улиците много пъти ги има, нали? Сега повече почнаха се грижат за озеленяването и да режат такива излишни клони, но я си представете такава една пътека, която пътеката си е пътека, нали? Но отляво отдясно има най-различни такива драки, които могат да те наранят, да те съдерат, да ти направят бримка на дрехите и по такъв път ти как ще вървиш? Първо трябва да го очистиш, нали? Ако си разумен, първо ще го очистиш и после ще стъпваш вече без драките да те бутат отляво и отдясно. Тръни, драки, каквото искате си го представете, но вижте думичката как ще очисти младежът пътя си е явно много важна за Бога и за младежите. Защото Бог обича младежите. Бог иска младежите да минат през тази възраст. И ние говорим сега за духовни младежи възраст, но ние правим паралел с физическата възраст младежи, казваме неща и за физическата възраст и след това ще гледаме и какво казва Библията за духовна възраст младежи. Защото всяка една от тези е важна и чрез физическата ние можем да направим и така асоциация към духовната, да си го представим, както физически хората растат, вече не са бебета, не са деца, не са юноши, а са вече по-големи, младежи, така и духовно ние израстваме от едно духовно състояние на младенец, на бебе във вяра, в детенце, в юноша и отиваме в тази възраст младеж. Но вижте, този стих казва, като му дава внимание според Твоето Слово. Тоест, младежа ще очисти тези драки по пътя, като вземе да внимава на това какво пише в Божието Слово. Защото в Библията пише неща, които в бара няма да ти ги кажат, на училище няма да ти ги кажат, сред компании на съученици, съученички няма да ти ги кажат и възможно и твоите родители да не ти ги кажат, защото не всички родители са вярващи и четат Библия. И аз мога да ви кажа, че когато бях младеж, нищо такова свързано с Библията не ми казаха моите родители. Слава на Бога, че майка беше почнала да ходи на църква, на евангелска църква и беше почнала да се моли за мен и беше казала и на някои други да се молят за мен. Имам един син, така и така, искам Бог да го промени и Бог да го срещне. И Бог го направи това. Бог ме е срещна, Бог ме промени, но де-факто аз нямаше и в семейството си кой да ми казва нещата от Библията. Защото трябва да ви кажа, че тя отиваше на църква, моята майка, но не четеше Библия, както много хора ходи на църква, обаче това Библия, това не е за мен, това е за пастора. Това книжка, това е за тия, дето по-имат време. Тя книжки взимаше, и книжките не всички ги е четяла. А Библията, която на нея бяха и подарили на моята майка по време на комунизма, 8 години стояла вкъщи, никой не я пипна тая Библия. И след 8 години аз я взимам първи, почвам да чета от нея, в последствие почвам да
Вследствие почнах и да проповядвам с нея, но нямаше такава насока моите родители да четат Библия и те да ми кажат: синко, чети ти Библия, защото така ще очистиш пътя си като младеж. Обаче ние, скъпи братя и сестри, Бог е загрижен за нас, Той иска да ни го каже това нещо. Амен. Че младежа трябва да очисти пътя си. Защото пътя му е много трънлив. Пътя му е много с драки и неща отпред, които ще му пречат, ще го будат, ще го мърсят, запотят и така нататък. Обаче, когато започне един младеж да отдава внимание на Божието Слово, какво пише в Библията, какво пише за мъжете, какво пише за жените, какво пише за децата, какво пише за спасението, какво пише за вечния живот, какво пише за греховете, какво пише за ада, какво пише за рая, какво пише за това, защо сме на тая земя, какво пише за брака, какво пише за семейството, какво пише за децата. Тогава младежът започва да очиства пътя си. Дори още този път да не е извървян, дори още този път да не е стигнат. Примерно, аз започнах да очиствам пътя си на 20 годишна възраст, защото тогава повярвах и на 30 се ожених. Но вижте, от 20 до 30 аз вече имах ориентир как мога да се оженя. Какво значи това? Какъв е правилният път, по който трябва да мина, за да се осъществи това нещо? И така и за възпитание на деца, и така и за живот, за работа, за всичко в Библията пише. Но трябва някой да отвори и да почне да чете. И тук се казва, като му дава внимание. И сега този пастор, който ми се обади, той е искал да проповядва на своите хора и да наблегне на думичката внимание. И дава този стих за пример. Обаче на мен Святия Дух пък ми дава друга дума от този стих. Младежа. Това ми се наби в ушите и как Бог чрез Неговото внимание, което иска да им даде на мен по свръхестествен начин младежа като насока и като стих, който ето днес се осъществява. Това е факт. Аз ви го споделям същия стих на тази втора проповед за младежите. Това е по знамение, по свръхестествен начин даден от Господа. Защото тези неща не се случват под път и над път. Да звънниш и някой да ти отвори, уж да разговаря с тебе, пък да си тури телефона и да каже няколко думи и после да го затвори. И ти да разбереш, че това дето е казала и за тебе. Нека ръкопляскаме на Господа. Това не е случайно. Това са знаменията на Святия Дух. И вижте, този стих показва, че младежа трябва да дава внимание на Божието Слово. И така ще очиства своя път, който има, да извърви. Амин. В същия, т.е. 119 псалом, в 105 стих се казва друго нещо. Твоето слово е светилник за краката ми или за нозете ми, казва друг превод, и виделина на пътеката ми. Отново това Твоето слово е светилник на краката ми, е с удебелен шрифт в тази моята Библия. И виделина на пътеката ми. Това означава, че Божието Слово е нашия светилник, който ще ни свети в тъмния свят. Амен. И ние трябва да ходим с него, нали, Нина? Държиш Божието Слово и ходиш в тъмния свят. Светът ти и аз не можем да го направим светъл, докато не дойде Господ, но можем да носим светилници, с които да се движим. И Библията казва, Твоето Слово е светилник на нозете ми и виделина на пътеката ми. И сега вижте, в същия този 119 псалом се казва това слово. Обаче в 105 стих. А в 9 стих какво казва? Как ще очисти младежът пътя си? Значи първо имаш път, който ти трябва да го вървиш, обаче трябва да го очистиш първо, нали? С това започва 119 псалом, е една насока, която почва от първи стих и свършва до, сега ще ви кажа, до 176 стих. Вижте колко много стихове. Но в 105 стих казва,
Твоето слово е светилник на нозете ми, виделина на пътеката ми. Тоест, пътя вече е очистен, обаче нужно е да носиш светилника в твоята ръка, за да може по тая пътека, която е правата, хубавата пътека, дето ще отведе там, къде трябва, да може да ти свети този светилник. Амин. И отново акцента и издигането е на Твоето Слово, на Божието Слово. Нека всички да кажем Божието Слово. И сега, чрез Божието Слово, ние отиваме в тези стихове, които започнахме в началото за тази възраст младежи. И тези стихове са в първото послание на Йоан. И там, където Йоан пише и казва така, 14 стих. Писах на вас, бащи, защото познавате този, който е от начало. Писах на вас, младежи, защото сте силни и Божието Слово пребъдва във вас и победихте лукавия. И аз искам да ви дам няколко насоки по този стих. Това е в първото послание на Йоан, 2 глава, 14 стих. Забележете си го този стих. За младежите се казват 3 неща. Кажи 3 неща. 3 неща. Като последното нещо е какво? Победихте лукавия. И сега, защо ви казвам, че възрастите са важни? Защото когато ти почнеш да правиш това, което е за дадената възраст, прилагайки го в твоя живот, това своевременно те дига на следващата възраст. И сега тук, като се казва победихте лукавия, знаете ли, снощи ми се случи нещо пак така невероятно, както ви казвам за този брат, дето звънна по телефона, и после както аз му се обадих. Случи ми се, снощи бях нощна смяна и почвам да се моля в почивна, там където стоя на нашия багер. И в един момент Бог започва да ми напомня, защото това слово аз съм го говорил близо 18 години надолу. 96-та година. Видях си дисковите от София сега. 96-та година съм го говорил това слово. От 96-та година до ден днешен, можете ли да спомните така подробно откъде ви е прикарал Святия Дух да минете? Аз мисля, че не сме чак толкова много паметливи, толкова много неща има в главите ни и на днешна почва днешните неща, че тези деца са минали. Обаче Святия Дух знае и може и напомня. Амин. И снощи, като започна да се моля, той ми показа точно аз какво, а пък аз не съм го извадял да взема да го слушам, това другото слово, което съм го говорил преди 18 години. Имам го на дискове, но не съм го извадял да взема да го слушам и да разбера пътя, по който той ме води тогава да го говоря в София. Той обаче ми показа, същия път ми го показа снощи. Колко е точен Святия Дух. И това са 3 неща, които казва силни са младежите, Божието Слово пребъдва в тях и победиха лукавия. И в крайна сметка, вижте, ще разгледаме какво казва Библията за силни. Божието Слово пребъдва във вас. Какво казва Библията за Божието Слово пребъдва във вас? И какво казва Библията за победихте лукавия? Но вижте, победихте лукавия, това е когато Исус Христос излезе вече от къде? От пустинята. И когато излезе от пустинята, Библията казва, че дявола го остави за известно време. Защото той в пустинята победи лукавия. Амин. И вие ще разберете колко са свързани нещата. И когато той излезе от пустинята, той вече навлезе във възраст мъж във вяра. И Библията казва, той излезе от пустинята с какво? С силата на Святият Дух. Влези в пустинята как? Пълен с Духа. Тоест, ако ти искаш тази възраст младеж да я усвоиш, да я преминеш, да отидеш във възраст мъж във вяра, ти трябва да бъдеш пълен със Святия Дух и трябва да влезнеш в твоята пустиня, където дявола ще те изкушава и ти трябва да го победиш. И след малко, като говорим за тази насока силни, ще видите Бог каква насока дава. Ето, това е много важно. Божието си оръжие, което Господ иска ние да сме го облякли и да боравим с него. И когато Исус победи лукавия, а той с какво го победи? В пустинята. С меча на Духа, с Божието Слово. Той казваше, писано е. Писано е.
и накрая каза: махни се, Сатано, защото е писано. Библията казва: и дявола го остави за известно време. И Библията казва: ангели дойдоха да му прислужват на Исус Христос. Ето това е, когато ти излизаш вече от възрастта младеж и влизаш в следващата възраст, която е мъж във вяра, излизаш с силата на духа, ангели Божии започват да се движат в твоя живот, започват чудеса и знамения да стават масово. Библията казва: той отиваше и проповядваше, казва, и изцеляваше всякаква болест, всякаква немощ, и казва: всички го прославяха, но той не се възгордяваше. Ето това е за възрастта мъж. Започва навлизане в твоята обещана земя, започват чудеса, започват знамения, започват изцеления. С силата на Святия Дух ти отиваш да вършиш неща, но после, когато хората почнат да се взират в теб, ти не се възгордяваш. Защо ви ги казвам тези неща за възрастта мъж? Защото по този начин ви стимулирам да знаете, че трябва да се мине през тази възраст младеж и да се отиде да се влезне във възрастта мъж, защото възрастта мъж всеки я иска. И искаме да дойде някой, който да изцелява, да дойде някой, който да гони демони, да дойде някой, който да казва и да става, и да дойде някой, който е мъж във вяра. Това искаме, нали? И след това искаме Бог да го употребява, защото този човек не трябва да се възгордява. Както Петър, излезнаха от своята пустиня. Петър дори 3 пъти се отрече от Исус, докато беше в неговата пустиня и трябваше да победи дявола, но той се покайваше. Петър беше се научил как да се покайва, как да оправя провалите, как да повтаря и да стават нещата. Разбирате ли? Защото ти можеш да паднеш от нещо, това не означава, че изпитът ти е свършил. Следващия път ще го вземеш. Амен. Както и учениците знаят. Може да имаш двойка, ама ще изкараш 4 и ще минат работи. Може да имаш двойка, ще изкараш 6 и ще имаш, може 4 да имаш за срока. Така че и духовно ние трябва да минем нашата пустиня. Петър мина неговата пустиня и после Библията казва: само сянката му изцеляваше болните. Обаче Библията казва, когато те се взираха в него, когато изцериха този кут човек, който беше куц от рождението си, и силата слези върху него и човека почна да ходи, тогава Петър каза: защо се взирате в нас, като че от своя сила и благочестие сме го направили да ходи? Бог Аврамов, Исаков и Яков прослави служителя си Исус. Не каза служителя си Петър, а каза служителя си Исус. Тоест той вече е във възраст мъж, върши чудеса Бог чрез него, но той не се възгордява. Амен. Както и Йосиф. Йосиф излезе от неговата пустиня. Къде кара той неговата пустиня? В затвора. Те го хвърлиха там. Там трябваше да си претърпи своите изкушения. И преди той даже, преди да отиде в затвора, изкушаваше го жената на неговия господар: легни с мене, легни с мене, легни с мене. Йосиф не я послуша. Той имаше победа над собствените си страсти и над собствените си изкушения, които като мъж идваха срещу него. И после, когато дойде времето да влезе във възрастта мъж, тогава той застана пред фараона и каза: фараона каза: чувал съм за тебе, ти умееш да тълкуваш сънища. Той каза: не аз, Бог ще даде отговор на фараона с мир. Тоест той не се възгордяваше. И когато му каза, че трябва да намерят мъдър човек, който да поставят, умен, разумен, мъдър човек, който да поставят, когато са добрите години, да дойдат годините на глада в Египет, според сънищата, които сънува фараона, тогава фараона каза: няма друг по-мъдър от тебе, ще поставя тебе, защото в тебе е Божия дух. И тогава Господ го издигна да може да управлява. Той навлезе в неговата обещана земя. Както и израелтяните, те бяха в своята пустиня колко години? 40 години. Обаче след това влезнаха в своята обещана земя. Така че представете си, младежката възраст е възрастта в пустинята, когато ти трябва да победиш лукавия. Амен. И когато трябва да излезнеш с силата на духа. С силата на духа. И аз съм имал такъв сън. Знаете ли какъв сън съм имал? В моя сън първо виждам Исус. И той ми казва: стоя така в съня и разбирам, че като свие е така, в съня трябва да свие е така в една като уличка и ще срещна Исус. И наистина свивам и го срещам срещу мен. В съня беше така, както във филма Исус,
бях го виждал. По същия начин го видях в съня. И той ми каза така: ще те поставя на ръката ми. И след това виждам една голяма ръка от небето, така пусната, и едни хора така вървят и направо се чува Божията сила, буквално като едно такова, просто върви тая сила с тези хора. И това е много важно, защото Библията казва за Исус: сила от Господа беше с него да изцерява. Но той излезе от пустинята с силата на Духа. Така че, за да влезнем в тая възраст младеж, трябва да минем възрастта юноша. И като влезнем в тая възраст младеж, трябва да видим тези три неща, които казва Библията за младежите. Силни, Божието Слово пребъдва във вас, и като окончателност на тази възраст победихте лукавия. Вие победихте лукавия и излизате, за да победите лукавия в живота на други, на много други. Така че, когато миниш възрастта младеж, те чакат чудесата и знаменията на Господа. И аз сега искам да ви обърна внимание на тези три неща. Силни. Първо, отиваме в първа книга на Летописи и там ще видим едни хора, които ги имаше, знаете ли кой? Имаше ги цар Давид. 12 глава на първа книга на Летописи, и там ще видим тези хора, които ги имаше цар Давид. Давид беше важна личност, и Давид му трябваше да има хора около него. Амен? Защото той воюваше и трябваше да печели битки, и той печелише битки не само за него си, но печелише битки за цял един народ, за цял Израел. Амен? И сега вижте какво се казва в 12 глава на първа книга на Летописи, от първи стих надолу. Ето онези, които дойдоха при Давид в Сиклаг, докато още се затваряше, за да се крие от Саул, Кисовия син. Те бяха от силните мъже. Пише ли тук, че бяха силни? Пиша вам, младежи, защото сте силни. Ето ги тези силните от първо Летописи, 12 глава. Те бяха от силните мъже, които му помагаха във война. Амен. Значи силните помагат вече в какво помагат? Във война. Не му помагат да ходи да прелюбодейства, не му помагат да ходи да лъжи, не му помагат да ходи да прави някакви такива нередни неща. Помагат му в война. Давид ще води битки, както и аз ще водя битки, и ми трябват хора, които да бъдат от силните мъже, които да ми помагат в война. Ние сме във война и ние трябва да се научим да воюваме. Амен? И сега вижте какво се казва за тези силни мъже. Те бяха въоръжени, казва втори стих. Кажи въоръжени. Значи, ако искаш да бъдеш силен, и ако ти ще бъдеш силен, ти ще бъдеш въоръжен. Амен? И затова тук влиза в действие Божието си оръжие. Те бяха въоръжени. Не можеш да си силен, не можеш да победиш лукавия, ако не си въоръжен. Не можеш да излизаш на битки и да ходиш във война, ако не си въоръжен. С голи ръце, а битка не се води. И Библията го показва това. Значи те бяха силни мъже, помагаха на Давид във война, но бяха въоръжени. И вижте какво казва: с лъкове, и можеха да си служат с дясната и с лявата ръка. Амин. Можеха да си служат. Не само ги имаха тия ръце на телата си, а можеха да си служат. Ние виждаме това още във възрастта детенци. Когато орела разбутва гнездото си, иска да научи пилетата да летят, те имат крила, но трябва да почнат да ги употребяват. И тогава Бог учи християнина на някои неща, които ги има, които му ги е дал, но трябва да се научи да ги употребява. Говорим за молитва, говорим за хваление, говорим за ходене на църква, за четене на Библия, тем подобни неща. Говорехме ги, когато говорехме за тази възраст детенце. Но сега тук при младежите ние виждаме, можеха въоръжени и можеха да си служат с дясната и с лявата ръка. Вижте тук този войник е и с двете ръце хванал нещо, нали? Защото е войник. Амен. Ако ти си войник, ти ще хванеш и с двете ръце нещо. Ако ти си войник, Бог няма да те остави да стоиш гол, а ще бъдеш облякан с оръжие. Ти ще бъдеш въоръжен. Амен. И там отзад съм оставил това, където е мобилизирай се.
прочетете го, защото Бог дава това време от годината, в която пише там, докато Исус се върне. Бог дава това време Неговата църква да се мобилизира и всеки един, който става християнин, последствие да бъде войник, амен, в армията на Господа и да бъде един въоръжен войн, за да може да спечели тази битка за Христовата вяра. Амен. Защото битката става по-ожесточена и по-ожесточена, колкото повече наближава Исус да се върне. И сега вижте, тези хора могаха да се служат с дясната и с лявата ръка. Тук казва за хвърляне на камъни с прашка, това е в Стария Завет, и за стреляне с лък. И бяха от Сауловите братя, от Вениамин. След това в 8 стих се казва друго. А някои от Гадовите синове се отделиха и дойдоха при Давид. Това са други хора, които отиват при Давид в Канарата, в пустинята, мъже силни и храбри. Пише ли, че и те бяха силни и храбри? Амен. Тоест Бог на Давид му пращаше силни. Не му пращаше някои, които да не могат да воюват, а му пращаше силни, защото щеше да печелят войни, щеше да печелят битки. И тези бяха мъже силни и храбри. Вижте следващото, което пише: обучени за бой. Тоест в младежката възраст Господ започва да те учи за бой. Амен. Тук вече няма такива да се играеме на дечица. Тук вече има сериозно обучение как да воюваш ти като християнин, как да воюваш ти като Бог, като Божие дете, как да воюваш за Бога, как да воюваш за Христовата армия. И тук се казва, тези, които отидаха при Давид, бяха обучени за бой, които знаеха да употребяват щит и копие. Пише ли това нещо тук? Сега вижте този тук войник. Има ли тук щит? В коя ръка го държи? В лявата. Копието в момента не го виждате, обаче когато апостол Павел пише за Божието си оръжие в посланието към Ефесяните, 6 глава, там той не споменава думичката копие, но накрая, когато казва всичко това, с което е облякан римския войник и с което трябва да бъде облякан християнина, накрая той говори за молитвата, която е следващото въоръжение на римския войник, копието. Но той не го споменава като копие, а казва молещи се в духа на всяко място, по всяко време, с всякаква молитва и молба, бидейки бодри в това с неуморно постоянство. Тоест, молитвата е копието, което Господ дава на вярващите за бой. Амен? Така че тези хора тук, за които четем, те ни дават насока. Кажи насока. Чрез Святия Дух ние вземаме насока, чрез Божието Слово и Стария Завет. Ние вземаме насока. Те ни дават насока, че тези силни и храбри, те бяха обучени за бой и които употребяват щит и копие, чието лица бяха като на лъв. Като на лъв. Какво значи на лицето ти да е като на лъв? Смели, страшни дори. Врагът трепери от тези хора. И тук се казва, и които бяха бързи като сърните по холмовете. Значи, когато Господ те обучава, когато ти почваш да се служиш с лявата и с дясната ръка, ти ще станеш един смел християнин. Амен. И ти ще станеш един християнин, който дори и лицето ти ще бъде изменено. Ще бъдеш един много такъв лик ще имаш, че врага ще трепери от тебе. Тук се казва, тези хора имаха като лъвови лица. Като лъвови лица. И тук знаеме Ванко с фанелката на лъва, нали? Знаеме, когато отидахме в Дядово, той лъв, който беше на стената, се снимахме до него. И лъва от Юдовото племе, който е Господ Исус Христос. Вижте, тези хора бяха станали като с лъвови лица. И бързи, когато Бог започне да те употребява, когато почне да те води, когато почне да те движи. Святия Дух е много бърз, скъпи братя и сестри. По някой път ще стават светкавично нещата и ти ще трябва да бъдеш воден от Него и да ги правиш бързо нещата. Амен. Защото Той те учи и на бързина. И тук се казва, че тези, които отидаха при Давид, те бяха тези, които бяха обучени за бой и които можеха да се служат с щит и с копие. Ето го къде е щита. Това е щита на вярата. Копието в момента го няма до войника, но го е имало. Римския войник, сега този меч може да го вкара вътре в ножницата, нали?
и може с другата ръка да държи копието. И когато му трябва, може да остави копието на една страна, да извади меча и с меча да се служи с дясната ръка. Тоест, важното е да можеш да употребяваш това Божие си оръжие. Защото с дясната и с лявата ръка това показва, че тези хора в Стария Завет не само бяха въоръжени, но можеха да употребяват това оръжие. Примерно, тук за тях пише, можеха да употребяват щит. Ти можеш ли да употребяваш щита на вярата? Ето това е щита на вярата. И Библията казва, който ще можеш да угасиш всички огнени стрели на нечестивия. Тоест, всяка една стрела, с която дявола има надежда, че ще те порази, че ще те убие, че ще те събори, че ще те рани. Ти всяка една стрела, кажете всяка една стрела. Всяка една стрела. Само трябва да можеш да употребяваш щита. С всяка една стрела може да бъде угасена от щита на вярата. Амен? Обаче ти трябва да го сложиш този щит. Вижте, оръжията, които Бог ни е дал, те са отбранителни оръжия и нападателни оръжия. Значи ти се отбраняваш, за да не бъдеш ти самия поразен и да не бъдеш ти наранен. И ти атакуваш, за да може в края на младежката възраст, какво се казва? Победихте лукавия. Как ще го победиш? С дясната ръка, с меча на духа, който е Божието Слово. И така, аз отварям тази тема за размисъл и вкъщи, когато се отидете, мислете върху това. Ще продължим другия път какво означат другите неща и ще видите как се свързват работите едно по едно. И как Бог всичко, което го е написал, как ни го слага в нашето духовно израстване. На всяка една възраст Той ти предава някакви неща, с всяка една възраст ти се подготвяш, преодоляваш, преминаваш в следващата и в следващата Той ти дава други неща и ти подготвя. И после като излезнеш от тази възраст младеж, ще започнат масово чудеса и знамения в твоя живот. Амен. И Бог ще започне да ти употребява. Но ти не трябва да се възгордяваш. Това ще го говорим повече, като говорим за възрастта мъж. И след това можеш да се издигнеш и в последната възраст, която е бащива вяра. Бащите, казва, познават Отец, познават този, който е от начало. Така че Бог ще ни заведе на такова място, където ще почнем много да имаме познание, близост на самия Него. И това ще ни направи още по-помазани и още по-приближени до Твореца си, Създателя си, Спасителя си. Амен. Така че ще спрем до тук тази вечер. Нека Бог да ни благослови и нека сега с нашите молитви, с това, което искаме да кажем на Господ, нека да отворим сърцата си и да Му откликнем.